Точно може да разкажеш за твоя баща, резултата, извинявам се. Да, аз имах подобен случай, така като на Поли майката, с потъмняване и нашата ситуация с баща ми е, че той има подагра вече доста напреднал стадий, доста влошена, с образование на тези кристали, които са от пикошната киселина. И ръцете са му поддути, отучила и ревматоид или не съм сигурен точно как се казваше, но тези кристали, артрит, да, благодаря. Тези кристали образуваха много, те са като гнойни топчета, казвам, че не са гнойни, на мен на такова ми приличат. На краката и на ръцете. И на краката две от тях се спукаха на левия крак. Раната стана огромна. Той една седмица от болки не беше спал, нито през деня, нито през нощта. Ето краката. Да. Това са хубавите крачета. Една седмица на антибиотици на системи в София, след това 2 седмици в къщи, смяна на превръзки сутрин и вечер и това е след 20 дни лечение. Това са резултатите от мехлеми, йодасет и не знам си още колко. И ето тази дупка след 2 дни с активатор, аз му го оставих една неделя, след 2 дни във вторник, това е снимка, която майка ми накарах да ми изпрати, защото аз живея в София, те са в Ракитово до Велинград. След 2 дни раната се беше затворила и беше останала, Поли, върни 2 снимчици назад. Да, онази червената рана, която е с живо месо и има вътре едно бяло такова работещо, се затвори, хвана ръбчета и стана, ето така изглежда. Говорим за кутрето на левия крак. Тази черната дупчица там, която се вижда. И след още 2 дни, в петък, аз му го оставих в неделя вечерта, в петък аз се прибрах да го видя ситуацията. Още снимки имаш? Да, дай. Ето това е онази огромна рана след 4 дни с активатора. Докато беше в София, хирург го гледа, каза, че трябва да се цепи, да се чисти. Това няма лечение, защото там средата е много киселина, страх ги е да цепат да махат, защото няма да зарасне. За 4 дни активатора раната беше дълбока до кокъл. Като го така почистиха това болното място, кокъла направо се виждаше на кутрето. И след много дълго лечение с разни мехлеми и превръзки и промивки, да, така че активатора направо ми спаси живота, защото София ни изписаха от болницата с думите дано антибиотика да му подейства, иначе почваме да режем пръсти и крака. Да, видях. Одеве куча, сега не. Да. Сега не куча. Вау! С една процедура? С една процедура, сега не куча, видели. Сега не ме боли. Не е това? Одеве, когато сега вижме, одеве като е леко. Да. Сега виж какво е. Сега има когато ми е по... А одеве се си куча и защо. Леле, каква разлика? Аз си като огромно, защото одеве куча. С една процедура 45 минути. 45 минути. Вау, топ! За моя, личния. Ами значи обратна връзка. За 10 дни усетих долу нагоре. Всъщност всяка една моя травма в този живот, как се отпуска по-малките и по-старите за много малко време, но аз лично имам много тежка коремна операция с сериозен бебе. И благодарение на нея просто започна тялото да се сгъва, тъй като тази линия алба, която е, когато се върни, започва да притегля брадичка, всичко надолу. Мога да кажа, че усетих в един момент как вътре все едно юмрук се завъртя наляво, надясно и за кратък период от време всичко изчезна. Оттам нататък мога да кажа, че изглеждам като стойка много по-добре и тъй като съм остеопат, хората ми вярват. Доверяват ми се и за Аз си нося на рата 3 водопада. От какво предпазва това? Ами, намалих доктора, върнах с доктор и половина назад. И аз също. Да, и аз бях очуден в един момент, като си гледам телефона, престанах да си слагам очилата, които са с доктор.
Беше очудващо. Сега какво още прави, аз не мога да разбера, но при всички положения... Микроинсулт предпазва. Да. Слава на Бога, не И съм имал. другото, което е уросява очните дъна. Между другото, само да кажа, понеже преди да дойда бях на лаптопа горе-долу цял ден, ми мина главоболието. Вау! Да, не знам колко време мина. Тук и да. 10 минути? Или? 10 минутки, да. Еха! Но най-голямото действие според мен в момента е от очилата. Това е от очилата, да. От очилата е ефект. Такова действие, да. Технологичните ни очила, в тях има графен с по-полезно излъчване, което подобрява микроциркулацията на очното дъно и въобще уросяването на мозъка и именно в тях имаме такива резултати за главоболие, когато има. Обезболява. Ще ги ползваме за лаптопа, Много защото хора много си ги работим ползват на за това, лаптоп. да. Между другото, Супер! Топ! Ето, че имаме отново резултат. Вау! Някой беше прогледнал от това. Кой прогледна бе, Стайче? Някой прогледна, че губиха по 6. Която живее в Дания, Марианка се тръгна, тя не е на приятелка, защото е взета тази вечер по-късно. Но тази дама от Дания прогледна съседката, която живее. Била с очила и само това е пръскала. Нито жената е носила очила и тя казала, не, аз вече не нося очила и казва, само с това съм се пръскала. И като взеха тук по 6 бройки да купуват от този спрей, сега ние не го продаваме за очи, нали? Но явно Сега да кажа, тая ме пръскаше 2-3 пъти, просто минава. От тук взех си ги 3 даже. След COVID много ми се взеха очите. Просто къде ли, промивки, какво ли не ми правиха. Сега дали е само от това, дали е очилата, но спрях да сълзя. Нямаше оправени от това. Кожата ти е по различен начин. Нямаше оправени. Сега дали е само това, защото все пак и капки ползвам, но капки не ми помогват. Очилата и трябва да кажа, че още повече сълзя. Сложили очилата, няма сълзя. Поне сега в суда. И не знам дали съм прогледнала, защото не съм право. Аз идвах 3 пъти, тя ме залеви, аз 3 си залеви. Вие слагали ли сте? Разкажи Еве за този случай, за пръста, къде го ще Пресрещнат пръст, малък пръст, посиня, наду се, болеше ме. Точно ни бяха подарили по една превръзка. Аз веднага извадих, носа си чип винаги в портфейла. Едно парченце, слагам вода мокра, слагам върху пръста, мокра, слагам върху пръста. На другия ден вече нито синьо, нито подуто, а чипа ми го хванаха на митницата, на самолета. Той свири, но не можаха да разберат какво и ме пуснаха. Лили, разкажи случая за миомата. Моля ти се, господина се интересува. Дъщеря ми ползваше такива превръзки, а има от 6 години миома. И след 3-тия месец самата миома се спука и изтече между цикъла и изчезва. Така че няма да прави операция. Вау! Гледай как ми дига ръката, гледай. Да, бе. Направо само ми дига ръката, аз не я дигам, виж. Не се базикам. Да, бе. Зеления еликсир, той може би трябва да го сложим на първо място, защото отговаря за хранително-осмилателния тракт. Дорето искам да кажа, че отслабва с него, вечер се взима преди лягане. Да. И кажи, Доре. Първо това го откри дъщеря. Тя много се роби по руските сайтове и открила, тя трудно ходи до туалетна. Вечер пие половината и на другата вечер другата половина. И се установи, че сутринта отива. Там разпространи на всички нейни приятелки, дори на нейната моделярка, която е доста пълна, много умна жена, тя е много начетена, Пана Май работи преподавател. И сега е на хемодиализа, да ѝ е страх да пие много, но не могат да й... Там трябва, за да й направят вливки, трябва да се освободи дебелото черво. И благодарение на зеления еликсир, Петкова е отишла до туалетната и съответно по този начин се освобождава, за да й правят вливки на химиотерапията. Което не го знаех. Да, това тия дни го открихме. След храна ги пият вечер. Благодаря ти. Аплодисменти, моля. И добре, че активатора подейства, че се спасихме.